Здравейте и добре дошли в Ботаник Academy. За мен е изключително удоволствие днес да си говорим за лечебните растения в България. Днешният урок е подходящ за всички възрасти и с него вие поставяте основите на вашето билково обучение. От тук насетне вече предстои само да надграждате и да допълвате познанията си за растителния свят у нас. Освен за билките, ще си говорим и за техните лечебни свойства, на какво се дължат, какви са ефектите им върху човешкото тяло. Ще ви разкажа за някои много интересни лечебни растения. Сигурна съм, че ще ви изненадам с някои факти. И много важно, чрез днешната презентация ще ви дам малко повече информация за едни статистики, в които влиза и България, но тези статистики, както сме свикнали, не са най-негативните, а напротив, обратното. Всъщност България е първенец в много аспекти, свързани с лечебните растения и с природни дадености. И съм сигурна, че в края на презентацията вие ще се чувствате горди не само от природните дадености на страната ни, но със сигурност и от вас самите. Така че нека да започваме. Надявам се да ви бъде много интересно. Сега накратко за мен, преди да се впуснем в цялото обучение. Аз съм Нана и съм от поколението Милениал. Дете на 90-те години съм и обичам дигиталното и аналоговото еднакво. Дигиталното винаги е било част от живота ми. Използвам го, за да пестя време, за да се наслаждавам на живота благодарение на него. В същото време аналоговото е моят начин да избягам от целият този дигитален шум и технологии, които ни заливат. Обичам природата, обичам да ходя на походи, да си търся гъби, билки, обичам водни басейни, всичко, което е свързано с заземяване и връщане към естествената ни природа. Иначе в академичен аспект съм завършила връзки с обществеността в Нов български университет. Няколко години обикалях из света и съм работила. Впоследствие винаги съм си имала една мечта да създам собствен бранд, който по някакъв начин да развива България и българския образ. В този ред на мисли през 2020 година имах възможността да участвам в едно състезание, което беше за млад предприемач и благодарение на него аз спечелих с моя стартъп Сапея България, който развивам и до ден днешен с различни трансформации е преминал бранда и към днешна дата вече той влиза в образа на и Botanic Academy, чрез който създавам уроци и събития на билкова тематика. Софтуни съм завършила с дигитален маркетинг и постоянно надграждам познанията си с различни курсове и семинари, които те организират. И за капак на всичко, миналата година се дипломирах като магистър-ботаник по лечебни растения в Пловдивския университет, чрез което ми се откри един много интересен, необятен свят на познания и на лечебни растения, които можеш да използваш по всякакъв начин в ежедневието си. Надявам се, чрез това, което правя, да влюбя поне един човек в билките и съм сигурна, че има много смисъл в растенията и природата около нас. Просто е важно да я открием по правилния начин и да имаме подходящите познания. Как, за какво ще си говорим днес? Урокът е свързан с флората на Земята и след това растителния свят в България. Ще разгледаме няколко определения за билките. Ще ви разкажа по какъв начин правилно да идентифицирате билки, да ги събирате, да ги сушите и да ги съхранявате. Ще си говорим малко повече за биологично активните вещества или на прост език казано лечебните вещества в билките. И не на последно място ще ви разкажа за различни методи на приложение и много интересни факти, свързани с българските открития. Така, флората на Земята.
Флора е понятие, чрез което описваме целия растителен свят. Съвкупността от растителния свят на Земята се нарича флора. Около 350 хиляди растителни вида има по цялата Земя, като 230 хиляди от тях са покритосеменни или така наречените цветни растения. 85 хиляди вида са водораслите, огромно количество. 20 хиляди вида са мъховете, 10 хиляди прътите и най-малко са голосемените, които всъщност са иголистни. Голяма част от тях, 640 вида има иголистни голосемени и 200 вида са саговите голосемени. Така, от тези 350 хиляди вида растения има 12 хиляди вида, които са лечебни. Имайте предвид, че почти всяко растение на Земята има някакви лечебни свойства, но тук говорим за достатъчно количество, че да можем да ги наречем лечебни. Съответно 12 хиляди. Говорим сега за България. От училище още знаем, че територията на България е 111 хиляди квадратни километра. Въпреки малките размери, държавата ни е олицетворение на плодородие и на един прекрасен климат. Благодарение на географското си разположение, флората в България е изключително богата и разнообразна. Що се отнася до климата, знаете, че имаме 4 сезона в България и благодарение на това, че имаме и пролет, и лято, и есен, и зима, растенията успяват да възобновят отново своя цикъл на растеж, за разлика от много други държави, които нямат така устроени 4 сезона, които да помагат за възобновяването на природата по един адекватен начин. Флората в България се характеризира с около 8000, но да кажем по-скоро 7843 растителни вида. Спомняте си, флората в целия свят беше 350 хиляди. България имаме 7800. 4100 от тях са висши растения. И много интересен факт е, че 20% от всички растителни видове на територията на България са или балкански ендемити, или български ендемити. Какво означава ендемит? Това са растителни или животински видове, които се срещат само и единствено на тази територия, или на Балканския полуостров, или в България, което е уникално само по себе си, че имаме толкова единствени растения, които не можем никъде другаде да ги срещнем. Продължаваме нататък. От тези 7800 вида, 3400 са доминиращите покритосеменни растения, като например розоцветни. 3000 са водораслите, имаме 710 вида лиши, 560 вида мъхове, 42 вида папрати, само 16 вида са голосеменните, 8 вида планови и точно 7 вида имаме халощове в България. От тези 7843 растителни вида, над 760 са лечебни. Какво ще рече това? Ние сме най-богатата и най-проучена флора в Европа. Защо сме най-богатата? Защото за тази малка територия, в която се намираме, има толкова голямо разнообразие от растителни видове, да не говорим, че над 10% от тези растителни видове са лечебни. Това е прецедент и го няма почти никъде. Ние сме и на първо място по най-проучваната флора, именно заради първо качествата на растенията и второ голямото разнообразие на диворастящи видове. Така, както ви казах, България е сред първенците за най-голям процент лечебни видове спрямо общия брой растителни видове. От тези 4100 висши растения, 19% са лечебни. С тази статистика можем да се борим като конкуренция единствено с Индия и Китай, а можете сами да си представите какви са размерите на тези две държави и какви са размерите на България. Знаехте ли, че в България има закон за лечебните растения? Добре, и да не сте знаели, вече знаете. Този закон е специфичен
и е единственият в Европейския съюз. Никоя друга държава няма точно такъв специфичен и точен закон за своите билки на територията си. Има подобни, свързани с екологията, с опазването на видовете, но не е толкова ясен и конкретен закон, колкото е нашия. Благодарение на този закон се урегулира кои растителни видове могат да се събират, как да се събират, как да се съхраняват, как могат да се продават. Има установени глоби за неспазване на тези правила. Много интересен закон. Ще си говорим някога за него в друга лекция. Да се гмурнем в билките. Какво са билки? Можете да ги намерите под наименованията лечебни растения, растителни субстанции или дори така малко притеснителното растителни дроги. Всъщност в фармакогнозията и в науката за лечебните свойства на билките, растителни дроги е терминът, чрез който ние казваме тази билка или тази растителна дрога се използва за еди какво си. Ако срещнете такава дума, не се плашете от нея. Сега да видим, според Европейската фармакопея, какво са билките. Цели, начупени или нарязани растения, части от растенията, водорасли, гъби или лишии в необработено състояние, обикновено в изсушена форма, но понякога и в свежо състояние. Да видим второто. Според закона за лечебните растения, билки са отделни части или цели лечебни растения, плодове и семена от тях, които в свежо или изсушено състояние се използват за лечение и профилактика, производство на лекарства, хранителни, козметични или технически цели. И още едно определение, което най-много ми харесва на мен. Лечебни растения са тези, които съдържат достатъчно количество биологично активни вещества, за да окажат фармакологично действие и лечебен терапевтичен ефект. С две думи, билките са тези растения, които имат лечебни свойства, с които ние можем да се лекуваме. Какво е значението на лечебните растения? Първо и много важно е, че лечебните растения всъщност са храна за много животни. Имаме освен флора и фауна. Тази фауна по някакъв начин трябва да се изхранва. Билките са един от методите за изхранване на много диви животни. Те заемат и важна роля в екосистемите в състава на гори и храстови съобщества. Естествено, много важна роля в икономиката и търговията на България. Ние сме на първо място по износ на билки. Колкото са събраните билки, 80% около от тях излизат за препродажба в чужбина и за износ. Само 20% горе-долу от билките, произведени в България, остават на наша територия. Можете да си представите за какви размери говорим. Освен всичките тези споменати, говорим и за приложения в редица отрасли, например в хранително-вкусовата промишленост, сладкарска, консервна, ликьорена, знаете, алкохол се произвежда, винопроизводство, бира, безалкохолни напитки, подправки много важно. В козметиката също напоследък все по-често става използването в ароматерапия на билки и на етерични масла. В фитотерапията, разбира се, това за което ние учим, в фармацията и много други. Да погледнем растителните субстанции, на какви видове се делят. Растителните части в едно растение могат да бъдат листа, стръкове, корени, кори, цветове, плодове, семена и пъпки. Следва друг вид растителни субстанции, които са продукт на определена преработка. Това са ексудати, секрети, дестилати, например смоли, балсами, гуми, етерични масла. За да ги получим, ние трябва да преработим по някакъв начин продукта, който сме получили. Може би сте чували, че всъщност в фитотерапията се използват латински наименования на растенията, така както се използват и в медицината. Изкарала съм няколко наименования в растенията, които са на латински, колкото за обща култура да можете да ги разпознавате, ако някога ги видите под някаква форма. Коренът се нарича радикс.
Коренището се нарича ризома. Луковиците са булбус, грудките тубер. Стръкът е цялото стъбло, което включва и листата, и цветовете. То се нарича херба. Това е едно от най-използваните понятия и що се отнася до части на растенията, които са лечебни, стръкът е почти най-използвания. Следва лист, фолиум, кора, кортекс се използва, например, най-вече от дърветата, когато се събира, от върба, от канела дори, цвят и съцветие, флос, плод, фруктус, семе е семен и пъпките са гема. Да видим малко примери за латински наименования в растението. Например, корена от глухарче, Taraxacum officinale, се трансформира в Taraxacи radix, защото взимаме корена. Коренището от джинджифил се нарича Zingiberis rhizoma. Той не е корен, а е коренище. Следва луковицата от морски лук Скиле булбус. Грудка на салеп. Най-вероятно сте виждали как изглежда. Много красиво растение. Салеп тубер. Следва познатия за всички стръкотриган, оригани, херба. Както ви казах, надземната част на растението се събира. Следва мента пиперита, фолиум или лист от мента. Кора от бяла върба се нарича салицис кортекс. Цветът от невен, всички го знаете, календула флос. Кратеги фруктус са плодчетата от глок. Следва лененото семе, което е лини, семен. И сега да си поговорим малко за ботаническата номенклатура. Карл Линей се смята за бащата на систематиката, създава класификация на растенията, въвежда латинските наименования и създава двойна номенклатура, или така наречената биноминарна номенклатура. Какво означава тя? Имаме две имена. Първото е родово, в случая бетула. Бетула е бреза. Второто е видово. Пендула е видът бреза. След това имаме понякога добавено трето наименование, което е примерно Ел с точка или както е в случая род с точка. Това е името на автора, който пръв е описал даденото растение. Така, класификация на растенията. Карл Линей въвежда класификацията на растенията. Отделно тя вече с времето започва да се преобразува и да се надгражда и да става все по-подробно и по-подробно описана. Имаме според Световна здравна организация, според държавната фармакопея, според биологичния тип, според разпространението си в страната. Тъй като това е малко по-сложна тема, класификацията ще влезе в 5-дневния курс за въведение в лечебните растения. Там вече ще се гмурнем в различните класификации и ще научим много повече за билките и тяхното разделение. Продължаваме с още една интересна тема – как се събират лечебни растения. На първо място, за да излезем и да събираме някакви лечебни растения, ние трябва да имаме информация за тях. Трябва да имаме правилно разпознаване. След като вече сме разпознали дадения вид, трябва да знаем коя част от растението ни върши работа и коя да съберем. Защото първо трябва да постъпваме отговорно спрямо растителния свят и второ трябва да имаме познанията, за да знаем какво да правим с това растение, което го виждаме. Трябва да знаем добре и каква е динамиката на натрупване на биологично активни вещества. Тук вече навлизаме малко в дълбочина, за която пак ще ви разкажа в 5-дневния курс за въведение в лечебните растения. Но, например, да речем розата сутрин рано се бере, защото тогава е най-високо количеството етерични масла в цветовете. Чубрицата, например, според изследвания около 19 часа е с най-силни съставки на етеричното масло. Освен това е хубаво да знаем в какъв етап от сезона се събират дадените растения. Дали на пролет се събират пъпките,
кога да събираме стръковете, кога е най-активна съставката лечебната в тях. Дали когато са цъфнали, дали преди цъфтеж, дали след прецъфтяване. Така, продължаваме нататък. Подходящи климатични условия. Много често може би сте забелязали, че покрай Еньов ден има много валежи и съответно точно на Еньов ден, когато трябва да се стане рано, да се събират билки, да се правят ритуали, всъщност тогава вали като из ведро и е неподходящо време за събиране на растения. Най-подходящо е да е сухо и слънчево. Трябва да си намерим и чист район. Имайте предвид, че чист район означава да е далеч от градските условия, да не събираме растения лечебни от паркове. Хубаво е да излезем извън града. Хубаво е да отидем на високо, ако може в планината или в поляни. Просто да избягваме урбанистичната среда, да избягваме трафопости, замърсени обекти, места, където има заводи, покрай пътя абсурд да събираме растения. Те поемат всичките изгорели газове и замърсявания. Знаете какво имам предвид. Ако сме покрили всичките тези 5 изисквания, тогава вече сме готови да събираме лечебни растения. Какви са етапите на добиване на лечебните растения? Първо, събирането или брането. Трябва да имаме подходяща екипировка. Да си вземем ножички, ножчета, памучни или хартиени торби. Избягваме събирането в нейлонови турбички, защото може да се запари билката и да се развали стойността й. Трябва да знаем колко точно да отрежем от билката. Например, когато става въпрос за стръкове, ако са от по-дългите стръкове, като джоджен, като жълт кантарион, около 15-20 см от растението се изрязват. Не се изрязват отдолу, трябва да се позволи на растението да се възстанови неговия растеж в следващите сезони. Почистване на свежия материал или така нареченото първично почистване. След като сме си направили букетче, събрали сме необходимите билки или плодове, трябва да почистим от наядени от насекоми листа, пожълтели, покафенели, замърсени, всичко, което по някакъв начин нарушава външния вид на билката. Следва етапа на сушене. Има няколко вида сушене. Най-известният е вънка. Поставяме си ги в дадени съдове билките, да не са покрити едно в друго, да може да диша материала. Оставяме го най-често на непряка слънчева светлина, тъй като първо могат да изгорят и второ може да им се намали биологично активната съставка в тях. Гледаме да е на сенчесто или на шарена сянка, най-добре да е топличко навънка. Ако вече става въпрос за зимата и за зимните периоди, можем и вкъщи да ги сушим, ако имаме подходящо място. И третия вариант, разбира се, е на сушилник. Ако вкъщи имате уред за сушене, вече си има определени градуси, които се следват. Може да се консултирате с интернет или с ръководството, за да не ги прегорите. Доста бавно става сушенето на сушилник, не е от най-предпочитаните ми, но в крайна сметка, когато събираме билки в различни сезони, няма как винаги да ги сушим на терасата на свеж въздух. След като вече билката е изсушена, следва вторично почистване, което означава премахване на части от растението, които явно не сме забелязали в началото или които са станали негодни в процеса на сушене. Паковане, пак много важна стъпка. Тук вече имаме готовия материал, всичко е почистено и как да ги разпределим, така че да запазим максимално дълго качеството на билката, която сме събрали. Първо може да използваме кутии, може да са метални, може да са пластмасови, може да са буркани, може да ги държим в хартиени пликове. Важното е да няма досег до някакви насекоми или да не позволяваме да се развиват боболечки с времето, в което престоява билката в дадения контейнер. В този етап на опаковане ние трябва да знаем кои билки с кои можем да смесим. Да речем, събирали сме мащърка и лайка. В никакъв случай не трябва да ги смесваме на едно място, защото те ще си обменят
ароматите и ще изчезне уникалността на даденото етерично растение. Ако имаме растения, които са отровни по някакъв начин, то със сигурност трябва да ги отделим и да ги надпишем, за да се знае какви са и за какво ще ги използваме. И съхранението е ясно, най-вече да бъде на тъмно, на прохладно. В никакъв случай не трябва да е във влажна среда, защото просто растението ще се развали с времето. Трябва да се внимава да няма боболечки на даденото място и да не позволяваме и развитието им. Много е важно да бъдем отговорни към природата, което какво би означавало? Да речем, събираме листата на дадено растение. До 60% от листата на цялата популация, която сме си намерили, можем да съберем, другото трябва да го оставим. Знаете, листата са основен орган за развитие, фотосинтезиране и ако унищожим голяма част от листата, то няма да може да продължи своето развитие. 70% от плодовете, например шипков храст, все още има много шипки. До 70% от плодовете взимаме, другото си го оставяме на птичките, на насекомите и на природата за развитие. Корените вече са доста ограничени. Там имаме до 20%. Корените, знаете, са основен живителен орган. Корите също, ако се прекали с събирането на корите, можем да умъртвим и дървото, което е пагубно. Трябва да бъдем много отговорни и да не се лакомим и да не прекаляваме. Колкото природата ни е позволила да съберем в ръцете си, толкова взимаме. Какви са начините за събиране на лечебните растения? Например, в пъпките има много биологично активни вещества, които обуславят тяхното лечебно действие. Рано на пролет трябва да се събират преди разпукване листа. Когато събираме листа, по време на цъфтеж най-вече, поне 30% трябва да се оставят, както ви казах, защото те са органите на фотосинтеза. Стръкове, най-лесният начин за събиране на лечебни растения, по време на цъфтеж до 20 см се изрязва от върха и горе-долу става точно колкото едно букетче. Цветове, когато се събират или при пълен, или при начален цъфтеж. В случая лайката при начален цъфтеж е най-подходящо да се събере. Така, за плодове и семена е ясно, трябва да озреят напълно. През есента обикновено това се случва. На снимката виждате семена от бял трън. Корите интересни са за събиране и също са много отговорни. Трябва много да се внимава и да знаем защо събираме тази кора. Рано на пролет е подходящо, когато има засилено сокопроизвеждане. В случая виждате на снимката кора от паднала бреза съм си събирала. Сок, същото нещо. Рано на пролет, когато има засилено сокопроизвеждане, цялото стъбло на дървото е пълно вътре с живителни сокове. Събирала съм си на пролет от паднали брези, които все още са полуживи, полумъртви. Брезов сок, виждате, за един ден около 8 часа чакане, колко много брезов сок се събира. Корени и грудки, когато се събират или рано на пролет, или късно на есен, когато биологично активните вещества са в своя пик били. Говорим за биологично активните вещества. Ако все още не сте разбрали, това всъщност са полезните вещества, които съдържа една билка. Така наречените съединения, които се образуват в лечебните растения и които определят лечебните им свойства. Как могат да влияят тези биологично активни вещества върху организма? Противовъзпалително, аналгетично, откашлищно, отхрачващо, кръвоспиращо, затягащо, диуретично, противотуморно, антисептично и много други. На снимката виждате опити с етерично масло от бял риган и определени колонии от бактерии.
Виждате как бялото в гаровата натривка е бактериалната колония, а точката в средата е маслото. Какво прави то в ореола си? Маслото от бял риган има антибактериални свойства. Много интересно. Така, какви са видовете биологично активни вещества? Делят се на първични метаболити и на вторични метаболити. Първичните съм сигурна, че всеки от вас е чувал за тях. Това са известните въглехидрати, протеини, аминокиселини, органични киселини, липиди и така нататък. Всички тях растението ги използва за своето развитие и растеж. Без тях със сигурност растението ще страда, ще умре, няма да може да се развие в своя пълен потенциал. Вторичните метаболити са тези, които в момента ни интересуват. Те могат да бъдат отпадни продукти от обмяната на веществата, могат да имат защитна роля за растението и определят техните лечебни свойства. Интересното е, че растението не ги използва за развитието си, но ние ги използваме за нашето развитие. Да видим според действието им тези полезни вещества на колко вида се делят. Имаме действащи, съпътстващи и баластни. Действащите са основните биологично активни вещества в дадената билка, които определят нейните ефекти, в случая, както видяхме преди малко, да речем антибактериално или противовъзпалително. Съпътстващи са отново полезни вещества и съединения, които подпомагат ефекта на действащите и имат други полезни свойства за организма по някакъв начин, но не са в толкова големи количества. Баластните пък са с най-голям процент в цялото растение, но те или нямат никакъв ефект, или имат минимален ефект и реално по някакъв начин не събираме растението заради тях. Интересното е, че за да може да се получи едно чисто вещество, например във фармацията, както се изолират от даденото растение вещества, първо се премахват баластните. След това се премахват съпътстващите вещества и остава само действащото вещество. По този начин имаме един чист продукт, чисто вещество или чист екстракт. Давам ви един прост пример. Виждате на снимката лайка, матрикария рекотита. Действащите вещества в лайката основно са етеричното масло, което съдържа азолен или хамазолен. Този азолен дава синкавия цвят на етеричното масло. То е с противовъзпалителен и болкоуспокояващ ефект. Има спазмолитично действие, което е основното, поради което използваме лайка, когато нещо ни боли. Друго действащо вещество са флавоноидите. Те имат антиоксидантно и спазмолитично действие. Като съпътстващи, тези, които подпомагат действието на действащите, са кумарини и танини. Кумарините подобряват кръвообращението, засилват противовъзпалителния ефект. Танините пък имат затягащо и противомикробно действие. Баластните нямат фармакологична активност, но подпомагат структурата на растението, целулоза, пектин, смоли и восъци. Според химичната природа, биологично активните вещества се делят на няколко категории. Основно са три категории – алкалоиди, фенолни съединения и терпени и терпеноиди. В последно време започва да се говори за една четвърта категория на гликозидите, които са толкова многобройни, че някои учени предпочитат да ги разглеждат отделно като друга категория. Сега ще ви разкажа по-малко за всяка една и ако ви е интересно, за да се гмурнем в биологично активните вещества и да разберем всяко едно по какъв начин действа, как може да го разпознаваме, в кои растения се среща, това ще го намерите в 5-дневния курс „Въведение в лечебните растения“. Алкалоиди, почваме с тях, че са най-интересни. По принцип алкалоидите са с алкален характер, азот съдържащи съединения.
Много често те са отровни или горчиви на вкус. Трябва много да се внимава с алкалоидите. Те имат супер силно действие върху нервната система. Когато се приемат в големи количества, те парализират или дори убиват създанията, независимо дали става въпрос за човек или животни. Когато са в малки количества, пък имаме обратния ефект. Първо, болко успокояващо действие могат да имат, второ, леко възбуждащо или тонизиращо. Един от най-известните алкалоиди, който със сигурност сте чували и опитвали, кафето, има кофеин. На кофеина се дължи така нареченото тонизиращо действие. Когато е в малки количества, знаете, възбужда съзнанието, подпомага мисловната дейност, дава активност на организма. Когато обаче започва да се прекалява, тези ефекти намаляват и следват едни по-негативни последици за организма. Има едно натрупване на алкалоида в тялото и доста повече негативни последствия. Морфинът е най-старият и първият алкалоид, който някога е открит. Той е изолиран от сънотворния мак и едно време много се е използвал с болкоуспокояващите си ефекти. В днешно време също се използва за терминално болни от рак. Билки, които съдържат алкалоиди, много рядко се използват и събират ето така, просто така в природата. Трябва много да се внимава, защото много често ние няма как да знаем в какво количество се съдържат в даденото растение. В фармацевтиката алкалоидите се изолират специално лабораторно и се превръщат на лечебни препарати. Въпреки всичко, съм изкарала няколко интересни растения с алкалоиди. На първата снимка виждате люти чушки или латинското им наименование е Capsicum fructus. Те съдържат капсаицин, алкалоида, който действа апетитовъзбуждащо и подобрява храносмилането. А когато се използва външно, има много добър ефект при ревматизъм, при шиаз и при артрит. На долната снимка виждаме мак. Само червените венчелища се събират и те имат страхотен ефект върху кашлица. Освен алкалоиди, съдържат и слузни вещества, които подпомагат заздравяването на организма, когато има възпаление на горните дихателни пътища. На третата снимка виждате Pulsicum autumnale или есенен мизохар. В него се съдържат над 20 алкалоида. Основният е колхицин, от което идва и името му. Колхицинът в семенцата на месения мензохар е толкова силен, че това се смята за едно от най-токсичните растителни представители. Колхицинът предизвиква клетъчна и капилярна смърт. Той е толкова силна отрова, че няма никакъв антидот. Няколко приети вътрешно семенца водят до фатален край. Да си поговорим за гликозидите. Със сигурност сте чували за мечото грозде и за червената боровинка. Всъщност те много си приличат. Има някакви белези, за които ще си говорим по-нататък, с които можем да ги разпознаваме, но в крайна сметка листенцата се събират, когато се дарят плодовете, тогава са най-силни гликозидите. А кой е гликозида, който ние таргетираме? Арбутин и метиларбутин. Той има уроантисептично действие, което означава, че действа противовъзпалително на пикочните пътища. Терпени и терпеноиди. Терпените могат да бъдат моно, сесквитерпени, дитерпени, тритерпени, политерпени, етерични масла. Например, сега разглеждаме нещо, което е познато на всички – етеричните масла. Това е продукт, който се добива от етерично-маслени растения и в този ароматен продукт присъстват основно моно и сесквитерпени. На тях се дължи аромата на даденото масло. Какво действие могат да имат етеричните масла спрямо човешкия организъм? Отново противовъзпалително, отхрачващо, диуретично, спазмолитично, антисептично и така нататък. Например, противовъзпалително
на лайката на белия равнец, отхрачващо на мащърката и на ригана. Според етеричното масло можем да си преценим кое точно да използваме, когато сме болни или когато искаме да постигнем някакъв друг ефект. На снимката виждаме естествено роза дамасцена, която е символа на България. Етеричното масло е най-силно сутрин преди изгрев слънце и максимум до изгрев слънце до към 6-7. Тогава трябва да се събират цветовете. Трябва да се пристъпи веднага към дестилация, за да може максимално много етерични масла да се извлекат от тях. Може чрез водна или водно-парна дестилация да се извлича етеричното масло, изключително наситено. Българското масло е най-качественото, най-ароматното от всички други етерични масла от роза дамасцена, които има по целия свят. Разбира се, отново всичко зависи от географското разположение и от климата, с който ние сме облагодетелствани по един уникален начин от съдбата. Добре, разгледахме флората на Земята, разгледахме растителния свят в България, условията, в които се развиват нашите растения, доминиращия процент лечебни диворастящи растения на фона на всички останали страни в Европа и в света. Освен всичко, имаме и няколко български открития, свързани с лечебните растения, което отново ни прави първенци и бих казала ролеви модели, що се отнася до тази сфера на дейност. Чували ли сте за алкалоида галантамин и блатното кукиче? Всъщност през 50-те години на 20 век България става център на едно уникално откритие в сферата на медицината. Фармакологът Димитър Пасков, заедно със своя екип, успява да изолира от блатното кукиче Леукожа естивум, което виждате на снимката, алкалоида галантамин. Това вещество стимулира нервните импулси и се оказва, че е ключово за лечението на детския паралич, който е бил бич по това време и е усъкътявало хиляди деца в целия свят. Всъщност галантаминът подобрява провеждането на нервните сигнали, а към днешна дата той се използва и в Алцхаймера. Основната му цел е за поддържане на паметта и умствената дейност. Легендата разказва, че Пасков се е вдъхновил, когато е видял, че в края на зимата от снега започва да избоява кукичето, което е символ на живота и на това, че побеждава парализата на зимата. Да видим някое друго откритие. Това, което виждате на снимката е беладоната или Атропа беладона. Това е красиво име. В началото на 20 век отново един известен лекар от Луковит, доктор Иван Раев, започва да работи с отровни растения от семейство картофови. Лудото биле или беладоната е част от това семейство картофови и той започва да работи с него. Открива, че растението, колкото е страховито и красиво, толкова и има нещо полезно в него. Алкалоидите, които се съдържат в беладоната са атропин, скополамин и хиосциамин, които влияят много силно на нервната система. В процеса на изследване доктор Раев открива, че в много малки дози атропинът успокоява тремора и сковаността при пациенти с Паркинсонова болест. Това е било пак огромно откритие за тогавашното време. Към днешна дата атропинът не се използва за лица, които са болни от Паркинсон, но в крайна сметка тогава е направено едно уникално откритие и методът му остава известен под името Кура Булгара или българското лечение, което привлича учени от цял свят. През 1929 година той получава международно признание, а лечението му се прилага след това десетилетия наред. И като казахме беладона, да разберем нещо интересно. По принцип, беладоната е толкова отровна, че довежда до смърт, когато се приеме в големи количества, когато не е изолирано веществото от нея, не е направено на медицински препарат. Беладоната си е една сериозна отрова за
човек. Да разберем малко повече за името на беладоната или така наречената красива убийца. Името Атропа идва от Атропос, която е една от трите Мойри в древногръцката митология. Тази, която прерязва нишката на живота. Беладона, както знаете, на италиански означава красива жена. През Ренесанса има поверие, че в Венеция жените са си капвали в зениците от сока на беладоната, което е позволявало зениците им да стават много големи. Тогава е било символ за красота и сексуалност, жената да бъде с красиви и големи зеници. Също така са си мазали по скулите от боята на плотчето и по този начин са поруменявали. Ставали са зверски, смъртоносно красиви. В средновековните вярвания беладоната пък е смятана за растение на вещиците. Част от техните мехлеми за летене и ритуали са включвали и беладоната. Смятало се, че тя показва сенките на отвъдното и дарява с видения. С две думи, беладоната е мост между красотата и гибелта, смърт и изкушение. Затова не случайно древните са я наричали подарък от Бога и отрова от Мойрата. Още едно интересно откритие – бабени зъби. Преди няколко години правих проучване и търсех най-търсените ключови думи в Google, свързани с билките. Най-търсените билки от българите в Google бяха турта и бабени зъби. Бабени зъби, за тези, които не знаят от вас, стимулира половата функция и се препоръчва за приемане като добавка от спортуващи, хора, които искат да си възстановят сексуалната функция. Също подпомага и либидото не само при мъжете, но и при жените. Това не е единствения ефект, който има трибулус терестрис. Помага също и липидната обмяна, понижава кръвното налягане, но в крайна сметка повечето слава му се носи заради стимулиране на половата система и сексуалната функция. Това също е открито и е проучвано от различни български екипи и институти, с което можем да се гордеем на 100%. Добре, стигнахме до края, за което изключително много се радвам и ви благодаря, че участвахте и изгледахте лекцията до край. Сигурна съм, че вече всички от вас са поставили основите на начинаещи в ботаническия свят и от тук насетне само ни предстои да надграждаме все повече и повече. Надявам се да ви е било много полезно, интересно и със сигурност доста от фактите са си повод за гордост за това, че сме българи и за това, че живеем на такова място. А, Това, че вече поставихте основите на вашите начинаещи познания, само може да ме радва и да ви очаквам в следващите курсове, които са все по-напреднали и по-напреднали, за да можем да преоткриваме всеки ден света на растенията в България. Апелирам всеки, който има интерес, да се включи в 5-дневния онлайн курс, в който ще си говорим малко по-подробно и вече малко по-напреднало за методите на определяне на лечебните растения, малко повече за събирането, сушенето, съхранението, използването им. Ще наблегнем върху състава, това, което ви казах за биологично активните вещества и за тяхното приложение. И черешката на тортата ще ви разкажа за няколко подбрани отровни билки, защото освен за полезната страна от лечебните растения, ние трябва да имаме едно на ум и за отровната част. Много са интересни. Ще видите, че в дозата се крие истината. Дори най-отровните растения всъщност могат да имат позитивен ефект върху хората, ако бъдат разумно приети. Нека да завършим с няколко интересни цитата. Клод Бернар е казал: да изучаваш природата значи да се доближаваш до съвършенството, защото
Тя никога не лъже. Надявам се днес да сте се доближили малко поне до съвършенството и от тук нататък да гледате само в тази посока. Хипократ също е казал: природата е лекарят на всички болести, а човекът е само нейният ученик. Благодаря ви изключително много за времето, което прекарахте с мен и ще ви очаквам в следващите курсове на Botanic Academy.